Добър вечер на всички от мен, Ванко G, знаете, създателя на ProCrypto G. Играта е Easy Game и след малко ще закупя отново две мощни обувки към моята колекция. Всеки ден печеля все повече пари, тегля всеки ден рано сутрин. Това е много важен етап от развитието ми като лидер. Мога вече да се похваля, че мога да продам своя акаунт, развит и директно да печелите, без да се притеснявате. И за всичко останало, което не сте разбрали, ще имате информация, естествено в моя YouTube канал, като проследите как стартирах цялата игра и докъде стигнах, виждате. Премина границата от 20 обувки, а именно сега ще направя 21 активни обувки. Побързайте, ако все още не сте станали част от тази инвестиционна платформа, защото скоро предстои да дойде новият токен. И тогава да не съжалявате, че не сте се възползвали. Вие така ли не сте си спуснали последните 7 месеца като инвестиция за печелите. Но все още не е късно и играта продължава, играчи. 21 обувки. Всеки ден тегля. Тази игра ме изстреля на върха и ме прави всеки изминал ден все по-богат. Благодаря за вниманието. Знаете, YouTube каналът е ProCryptoG, вашият криптоспециалист Ванко G.